Писна ли те да се събуждаш все по-изморен, отколкото когато си легнал? Писна ли ти от болките в гърба и кръста? Имаме матрака за теб. Магни Стреч с уникалната стреч технология, който разпъва гръбначния стълб по време на сън. Дава 5% оттягане на гръбнака и с AutoAS технология за горещите летни дни да не ни е топло от матрака. Също така матрака върви с доживотна гаранция, 4 варианта на комфорт, една терапевтична страна, една ортопедична страна, а ако завъртим ядрото, ще получим още 2 варианта на комфорт. С гарантирано качество от Magniflex и изпитана стреч технология. Стреч технологията успява да разпъне гръбначния стълб, за да може да подобри циркулацията на кръв и да се намалят болките в ставите, в гърба, в кръста. Това е матрака за вас. Магни Стреч. Последвайте за още интересни видеа. Това е Интерматрак.